Здравейте! Днес ще ви покажа как правя козунак. Продуктите, които използвам са 5 яйца, захар, 300 грама захар, 1 кг брашно, 2-3 пъти пресято, заедно с малко сол, мая, която сме задействали предварително, 40 грама мая, с 200 грама мляко и 2/3 чайни чаши брашно. Слагаме маята да се задейства, изчакваме да изпълни съда. При мен даже, освен че го изпълни, дори гръмна капачката и оплиска всичко. Освен това, 180 грама е масло, краве масло, 100 грама краве масло и 80 грама олио. Може да го направите също така и с свинска мас, като използвате 80 грама краве масло, 80 грама свинска мас и 20 грама олио. Стават прекрасни. Това е останалото от млякото. Миксер с два вида бъркалки, едни за яйцата и едни за измесване на тестото, един голям съд и ето тук са смлени с блендер нашите аромати, значи махлеб, кардамон и мастикс, смлени заедно с 2 супени лъжици захар на прах. Захарта се слага, за да не лепне дъвката по стените на блендера. Яйцата съм ги премерила, значи става въпрос за 5 средни яйца, или общо съм измерила количеството са 270 грама яйца. Така, сега ще започнем да измесваме козунака. Първо започваме с яйцата. Така, желателно е да заделим, може да заделим и половин яйце или половин от тази смес, която ще забъркаме, за да намажем козунаците. Така, сега ще включим миксера и ще ги разбъркаме. Така, сега ще гребнем малко от сместа, от яйцата и ще задържим, за да намажем козунаците. Така, тази част ще размесим с още толкова на око вода, дори е предостатъчна, няма да се използва всичката. Сипваме захарта. Разбъркваме. Сипваме млякото. Подправките. Така. Продължаваме. Изсипваме маята. Всъщност, когато ви казах количество на млякото, козунаците стават по-хубави, когато се увеличи малко дозата на млякото, т.е. 350 грама, както пише в рецептата, така да замесим тестото.
вече и помощничка даже. Александра е на масата и чака. Така, аз междувременно смених бъркалките. И сложих тези замесени на тесто. Така, наливаме и по-малко масло. Малко трудно се места с една ръка, обаче нямам асистент. Чакай бе, Александра. Так, слагам и останалото брашно. Чакай. Браво! Браво на умицата. Оле! Замина тестото. Така, слагаме сега и кравето масло. Така. Ей! Александра! Иска да участва. Айде, сега кажете ми как се меси с една ръка тесто за козунаци. Значи, тестото, което се получава, е много меко, еластично и влажно в сравнение с хлебното тесто. Тестото е готово измесено. Трябва да има ето тази консистенция. Ох. Така, намазняваме си ръката, значи с масло, с малко олио. И започваме да събираме тестото на топка. Така, ето това е нашето тесто. Гладко, еластично, лепкаво. Да, и прекрасно.
Значи, готовото ни тесто е почти 2 кг козунаци. Могат да излязат 4 прекрасни козунака от това тесто. Слагаме в тенджера тестото и изчакваме на топло да се изпълни тенджерата с тесто. То ще набухне. Така. Ето това е. Нужни са около 3 часа, 4 часа. Зависи. Покриваме го, оставяме го на топло и изчакваме. Ето точно за 3 часа нашето тесто. Втасало и изпълнило цялата тенджера, ама освен това, хоп, ето, на конце, както виждате, чудесно. Последно събираме краищата.
Леко ги премесваме и подвиваме отдолу. От тестото изплетох 4 козунака. Ето този беше първия. Малко по-неравна плитката. Втория по-добре. Третия и последния тук четвъртия. Така, сложих ги в 2 ламарини. Ще ги изпека 2 по 2. Сега ще изчакам да втасат. Козунаците не са готови, издути са. През това време, за да не изсъхнат, аз ги покривам с прозрачна фолио. Така, сега идва ред да ги намажем с яйце. Така, сега ще ги насоля с захар. И ще ги наръся с бадеми. Това е, готови са за печене. Фурната ми е загрята на 160 градуса с въздух. Козунаците ги пека на средната позиция на фурната. Така, и ще ги изпека. Пека ги обикновено за 20 минути. Значи слагаме 20 минути. И ако има нужда, допичаме още 5. Нашите козунаци са готови. Трябваха още 5 минути, за да се изпекат. Ето ги, готови, изпечени. Ето нашите козунаци, изпечени, чудесни. На цвят. Така. И идва ред на другите два, които чакат да бъдат намазани с яйце. Един момент. Ето нашите козунаци, изпечени, чудесни. На цвят. Така. И идва ред на другите два, които чакат да бъдат намазани с яйце. Един момент. Пак печем на средна позиция. Опа. И този път на 25 минути. Фурната ще нагласяме. Пак на същите градуси. Изчакваме. Козунаците се прехвърлят върху решетка. Не е добре да останат върху хартията, за да не се навлажнят. Ето ги готови, меки, пухкави. Така, хоп.
прекрасни и на конце. Честит Велик ден и весело прекарване на великденските празници от мен.